От люлки.bg. Сега ще ви покажа как си нося люлчицата, за да си я сложа до едно басенче, където съм на почивка, за да видите колко време отнема това. И както виждате, се справих с люлката, монтирам си кошчето, сега си слагам възглавничките. Слагам възглавничките. Така. И всичко това ми отне няколко минути. Да се отпусна и да релаксирам. Люлки.bg. Тези люлки са само 180 лева с включено ДДС. Доставка всеки ден. Поръчвате днес, получавате утре. Различни цветове на люлките, различни цветове на възглавничките. Възглавничките са ви в цената. 180 лева с ДДС. Може да я пренесете където искате. Може да я сложите до караваната, може да я сложите до басейна, може да я занесете до плажа. Люлки.bg. Поръчай сега. Само 180 лева с включено ДДС, прилежно издадена фактура. Възглавничките са в цената. Поръчайте.